Ето днес е 23 април. Часа е 9:28. Аз се събудих към 8:30. Станах, минах през КНФ-а, измих си зъбите, сега ще ям нещо. Пералнята не иска да включи. Сега ще обърнем, ще включим контакта. Ето, тръгна. Светна. Значи обърнахме контакта и започна да работи. Браво. Тръгна. Защо така? Ето, пералнята почти е готова. Ето какво ще ям. Порязах си пръста. Дали ще се види? Има ли кръв? Не. Ето го. Има дупка в кожата. Ето филе и слютеница. Какво е това? Филе. Пуешко филе. Пуешко филе. Слагаме ги в пликче, За всеки случай. да не се втвърдят. Ето сега да го изядеме това. Напишем въпрос. Добре. Сега влизам да се обръсна. Ето, обръснах се. Изглеждам просто перфектно. Очаквам сега, като излезна на улицата, момичетата да почнат да припадат, като ме видят. Поне 2-3 момичета трябва да има припаднали. Сега трябва да отида до банката да си взема парите от изборите, защото бях председател на секционна комисия, не просто член. Какво? Има време да мине завоя. И двамата. Пътуваме към банката и ще ви кажа после какво е станало. Влизаме в банката. Ето, успешно взех парите от изборите. Минус 15. Да, нещо ме прецакаха с 15 евро, ама кога да се прави? Точно с такива се върши. Айде, изпуснах. Взех парите от изборите и платих сметката за телефона и сега като платя и тока и студена вода, топла вода и там интернет телевизиите ще заминат. Отбих се да си взема боб. Питката вече изядох. Ето го и боба. Много хубав. Ето. Прибрах се, напазарувах си. Сега ще поиграя малко на компютър. Ето. Ето за вечеря. Да го снимаш ли този перелик? Дай да го снимам. Сук шпек. Това е. За преди ще хапна един чипс. Това е, благодаря ви, че гледахте днес. Утре пак ще ви държа в течение какво става с живота ми. Чао. Ще ви информирам. Чао.